кой ли я не зна, а здраве си на рози тялка. А ние сме нейни горди чеда и свободни живеем в тази страна. Малко българче съм аз, крехко като житен глас, но ще дойде ден, когато ще политна в небесата и по моите следи ще се втърнат 100 звезди и ще викнат: Хей, юначе, кой ти даде тази сила изгласила? Ала аз като замаян в ония звезден свят безкрайен, ще им соча към земята на България звездата, дето раждат се юнаци с кралимарковски кълпаци. Аз съм българско дете, с моя край се аз гордея, златно житото красте, стара планина си не. Нашата стара планина били се за свободата, с пушки с бойни знамена, Ботев-Левски караджата. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мен. Синове на Важо Ботев-Левски, на всички народни водители показвани пътя към свобода и достоен живот. Днес е светъл и радостен празник, ден на народните будители. Хората ни показали пътя към знание. О, будители народни, ние знаем вашите имена, те са нашата светлина, наши горди знамена. Алко Камило, кой са българини, кой ни даде сили в робските години? В нощите пирански мрака кой прокури? Кой рода славянски с писменост пробуди?
Кой към светлината тръгна да ни води? Солунските братя Кирил и Методий. Дали ни двамата братя, азбука стройно хорце, низало буквички злато, острото паче перце. Дали са ни азбука мила, да вървим към знание и сила. О, неразумния роде, защо си срамуваш да се наречеш българин, Паисий Хилендарски, първият народен будител, написал история с Оренбург. Свети Йоан Рилски, духовник, осветовател на Паисий Хилендарски. Климент Охридски, ученик на двамата братя Кирил и Методий. Софроний Врачански, духовник, пръв последовател на Паисий Хилендарски. Неофит Бозвали, водач на църковното движение през Възраждането. Георги Раковски, народен будител, журналист и историк. Васил Левски, апостол на свободата, скачал в игрите, по-добре от лъв, битките с пашите винаги бил пръв. Негови са думите, ако спечели, печели цял морото, ако загубя, губи само себе си. Христо Ботев, поет и революционер, и днес Балкана се разказва, разрабят поет, повел дружина през турски пазли и падна бой като орел. Национален герой, революционерен воевода. Иван Фазов, писател и поет, написал първия български роман, стиховете се възпял родината и нейните героични синове. Добичито, Фучито и Ястов на езични учебници. Доктор Петър Берон, учен и посветител, написал Римен буквар. Гогол. Кой събужда умовете
Много е чест да си спомним сега за техните велики дела. Поклони пред теб, учителко любима. Чучи сме да любя своя род и България, моята родина. Поклон, родители народни, благодарим, благодарим. Чрез вас, пречистени, свободни, нов свят ще сътворим. Ще запазим навеки в душите и ще помним крилатия зов. Да обичаме род и родина, вечно жива синовна любов. Само толкова ли можете да пляскате на тези малки бъдки? Това беше нашето тържество, посветено на народните будители и на всички вас, защото, както казах в началото, вие сте първите им будители във всяко едно отношение.